de Beethoven, dame de leid, dame de leid. E da nor spre-a dăbi sărțetul mi, това е една от емблемите на Пловдив. Милю, който имаше много големи уши, не чуваше, просто беше като талисман тук на главната улица. И това може би беше човека с най-голямото мъжко достоинство в Пловдив. Легенди се носиха. Не знам, може би така е направен по този начин, но това беше човека на талисмана на главната улица на Пловдив. Ари Милю, чао! Небето българско сияеше там далеч, там далеч. Аз съм Пламен Димов, роден съм в Гоце Велчев. Втория ми дом стана град Стаполийски, бил Пловдив, цялото си детство. Образование, музикално, средно и висше съм получил точно тук на това красиво място, което се казва Пловдив. И което е много стратегически град на целия Балкански полуостров. Годишна възраст свирих акордеон. Обаче, като дядо Мраз ми донесе акордеона, и аз си представях, че аз като го взема и веднага ще почна да свира, обаче не се получи. И бях много разочарован, просто плаках, но започнах с цигулка след това на 6 годишна възраст и се оказа моят инструмент. Свирих много, бях много добър цигулар, обаче сърцето ме влечеше към новото. Фактически, естрадната музика или джаза много ме влечах. Аз започнах да свира паралелно с това пиано. 66-та година, бях на 11 години, направих първия запис по радио Пловдив. Нищо особено като трудност, но от музикалното училище изпратиха мене и няколко души, други. И не си спомнях какво записах, но корпетиторката беше пак от музикалното училище, малко по-възрастна от мене. И така започна студията на ми кариера с... Още не го помня кога беше парчето, но не беше хеви метал. В някакъв случай беше класически. 80-та година се дипломирах от тази сграда тук. Музикална педагогика. Главен инструмент – цигулка. И с история, нали? Не е както Българска държавна консерватория, но тази академия си има свой облик и аз и много други сме благодарни на образованието, което получихме тук и на всички тези професори, с които ни минаха годините и които не научиха на неща, които сега използваме и не използваме, но ни дадоха една стабилна основа. Някой български телефон вика да бъде. Вика като Нерио бъдете. Може да бъде. При, колко се пара, 36 години. Да. На тази сцена съм свирил и някъде тук съм стоял да слушам, когато другите свирих. Интересното на този стадион е, че ако сега долу има струнен квартет и свири, какъв е този магически строеж,
По принцип, звукът трябва да изчезне, да отиде нагоре и да се изпари, да изчезне. Не. Ако ние сме тук, ще чуваме много добре струнния квартет долу. 80-те година, по това време, се излизаше в чужбина да се свири. Аз заминах с група, пловдивска група, казва се Монтана Бенд. Ние се сформирахме, бившата група на Лили Иванова, без Личо, естествено. И всички се познавахме, обаче не бяхме свирили заедно и заминахме на 1 юли 80-та година да свирим в реномирано място, което се казваше Правец. След като си оставихме инструментите, дойде така човек с вратовръзка. Те с вратовръзка се движиха и каза, че той е Васил Живков. И той е племенник на Тодор. И той е управител на ресторанта и тази вечер Тодор Живков ще бъде тук. На нас не се изправиха косите. Никога не сме свирили заедно. И това, ако го гледа сега на бели, зелени, червени, барбаниста Иван Енев, може би и Любо Овцата, да. И така. И имахме няколко часа да се представим, че сме група. Че ние сме обиграна група, която може да свири на българския президент мистър Тодор Живков. И ръцете малко почка да треперят, но всичко мина добре. И той почна да води хоро. И ме пита мене, момчета, откъде бяхте? Викам, от Пловдив. Браво! След 3 минути казва, браво, вие от Варна много хубаво свирите. Викам, от Пловдив. Даде, даде. И така мина. И си останахме от Варна. До края на вечерта си останахме от Варна. Простихме му това нещо. След това заминахме за Норвегия. Хубава група станахме. Свирихме в Западна Германия, свирихме в Швейцария и нашия с втората група, едно трио, пак Лодиско. Наш менеджер беше финландец, Том Хертел от Хелзинки. Той ни изпрати писмо и каза, 3 години ви продавам, вече из Европа ще дойдете в Финландия да свирите 1 месец. И аз погледнах къде напраща, в малък град Ките. Аз гледам на руската граница. Викам, не, няма да отиваме там. Няма да отиваме. Другите момчетелите са били преди това, преди мене в Финландия. Казват, абе, Пламене, най-шки хубави хора, вика, има там. Вика, там ще отидеме. И тръгнахме за, нали, за Финландия. Получихме визи и отиваме в Ките. И по принцип, тогава имаше грамофонни плочи, нали аз имам и паза си още, все още. Бях си купил на Гари Мур Over the Hills and Far Away. И първото нещо, което пуснах там, нали, да слушам, беше Over the Hills and Far Away. Това беше 84-та, но никога не съм си представял, че 2003-та година Over the Hills and Far Away видео ще бъде става първото DVD рок видео в Скандинавия на Тампере концерт в Хелзинки, изпято от групата, която създадах Nightwish преди 20 години. Почвам да преподавам цигулка, джаз пиано, бас, но непрекъсно съм вършил работа. Така събрах около себе си 5 млади финландци, които в момента са легенда в Финландия. Вече Nokia няма, но Nightwish живее и ще живее още. Yeah.
впечатления първо имам от стария. Първата песен, която й дадох да пее, исках да направя от него Уитни Хюстън. Нали, всеки учител искаме да направиме копия от това, което ние сме. Това е основна грешка. Но ние започнахме с големи стандарти. Уитни Хюстън, The Greatest Love of All и Джордж Бенсон също пее тая песен и с Роберта Флак, Пибо Брайзен, това също може да се види. Tonight I Celebrate My Love to You. Даже като пеехме тая песен и аз предишната вечер обаждам се на бащата на Тария. Викам, бе, Телово, ние утре с Тария, тя е на 12-13 години, пеем тая песен. Ми тя, викам, история между двама любовници. Аз тази вечер, любовта към тебе и така, викам, тя, учител и ученик, как ще е пеят, викам, тая песен. И какво? Викаме, ти даваш ли съгласие, че аз дъщеря ти мога да изпееме това? На какъв език е пеете? Той ме пита. Викам на английски. Абе, давай на английски, никой не разбира в ките, вика английски. Томас, семейството ни бяха, познавахме се, не много близки, но много добре се познавахме, а той беше много любознателно дете. И един ден аз научих, че той е прочел Властелина на пръстените, Lord of the Rings, на 6 години и половина. Викам, ще стига, бе, аз не съм е чел още, ти си е прочел на това. И оттам започнах да гледам, да ми донася, не да ми донася, но видях някои негови стихове. Ако трябва Томас Холопайнен опише с няколко думи какво е той, той е. Първо, той е визионист. При него визията трябва да бъде голяма, огромна. След това той е поет. И след това той е музикант. И след това той е аранжор. И петото е всички тези заедно. Аз ги малтретирах с джаз и с Хърби Хенкок и Джо Завенел и с Бърдленд. Това беше една малка основа, която не е повлияла в никакъв случай на техния стил. Те си имат уникален стил, който те си го измислили. Томас го е направил. Но музиката не е само това, което слушаме. Музиката е, няма да ми стигне вратата, 360 градуса е музика. И колкото повече човек слуша различна музика, толкова повече открива повече красота. Защото всяка музика има красота, но трябва да те докосне сърцето, за да я слушаш. И с тези момчета просто прекарвах събота и неделя, свирихме много. Свирихме това, което казва, което давах. Но те бяха добри, да свирят и Бърдленд, и Weather Report, и Джо Завенел, и Хърби Хенкок. Това беше 96-та година и ми донесеха първото демо, което се казваше Nightwish, първата песен. И аз за първи път видях нещо нестандартно, нещо ново.
не ставаше въпрос за това дали аз харесвам това нещо или не. То не беше в моите стандарти, обаче аз видях, че това е нещо, това е нещо ново. И след това направиха първия си албум, казва се Angel Fall First. И втория албум се казва Oceanborn. На този албум, значи аз бях учител в училището, Туамас беше ми помагаш. Този целият албум, вие може да го чуете от... Да. Той е платинен албум и отзад оркестъра съм аз с една цигулка. Той няма нито една нота. Първите три албума на Nightwish нямат нито една нота. Всичко е... Свири се, помни се, свири. Беше къртовски труд да се запишат 6 цигулки и 8 цигулки да се направи оркестъра, обаче да направихме. Дойдоха три момчета да търсят Туамас, нали, да могат да го намерят, естествено. Те ми донесеха компактен диск, казва Пламен, чуй го, това е нашата хеви група. И аз го пускам и слушам и казвам, да, но това не е хеви мюзик. Как? Викам, момчета, тази, което са ми донесли, има едно радио в Финландия, казва се Радио Финландия Свири. И там са средно на 70 години. Да. Това е поп-мюзик, което ми донасите вие. Е, как така? Викам, в Италия и в страните, където аз съм. Слънцето грее, сутринта в 9 часа може да се получи половин литър бяло вино. Момичетата са в мини-жупи. Всичко е много позитивно и лесно. И ти искаш с тези всички плюсове и позитивността да ми създаваш метал. Не става. Ти ще направиш Белканто, Сан Ремо, красиви неща, Тончо Русев, гениален композитор, Митко Щерев. Мелодии, мелодии, мелодии. Ние правим мелодии, но не можем да направим хеви метал. Там трябва студено, самотен, мрачно, човек, който не пуска агресията на улицата, а на сцената. А при нас и в Италия, и тук пускаме си агресията на сцената. Значи всички тези... Аз му обяснявам на този италианец. Нали? Всички тези филми за мафията, виждаш, мафиозите отиват, запалват свеж в църквата, излизат от църквата, застрелват двама-тримата, казах. Хубаво и в 5 се отиват да вечерят. Нали? Но ние нямаме го това нещо. Значи нашата агресия в хеви метал е на сцената. Той ме гледаше много очудено и разбра, но това е истината. Аз слушам български хеви групи. Ние си имаме собствен български хеви стил. Но за да отидем в световните стандарти, трябва да надскочим природата си и да се преселим в скандинавска природа или скандинавски начин на живот, откъдето идват... Най-хубавия метал идва от там, от Финландия и от Швеция.
те останаха финска банда. Дори тази финска банда вече да е от една холандка. Те имат Флор Янсен, която е, според мен, е най-добрата хеви метал, универсална вокалистка в света, която може да пее и в няколко стила и от United Kingdom е Трой Донаги и той е факир. Виждал го необичайното, но да се стигне до тук, че да са в топ 3 на една от най-скъпотените банди в света, никой не съм го представил. На 19 декември миналата година Nightwish е четвъртата група, която пълни Wembley Arena. Първата група се казва Beatles. Втората група се казва ABBA. И 2001 година третата е великата Madonna. Миналата година на препълнена Wembley Arena свириха ETS Elskirch.